Здравейте, приятели! Това ни е първото видео, което записваме, разбира се. Това от много време съм го гледал. Това е много хубаво. Аз си го купих, обаче е много ужасно. Това още не съм си го купил. Това е за $50,000. Това е абсурд. Става мисля да игра, защото не е много добра. Издържам съм много време с нея. Добре, плей натискаме. И започваме да играеме. Целта ни е, докато това видео ще продължи, докато не ме хванат полицията. И знаете ли какво разбрах от описанието, че може да се прави комбо и получаваш пари. Това е якото. Да блъскаш колите. Тогава като направиш комбо, например, блъснеш 2 или 3 или 4, ако блъснеш 10, например, ще ти даде $100, не $100, а за две блъскания ти дава 200. Значи, да, 1000 ти дава, $1000 ти дава, ако блъснеш 10. И не знам, това никога не съм го снимал. И ако полицейска кола се мохмале и не съм много добър, но ако полицейска кола се блъсне и падне в тебе, тя като гръмне, получаваш плюс $1000. Например, аз сега съм 700 и гръмне някоя полицейска кола зад мене, ставам 1700. Това е смисъл на играта. Малко тъпичка да е, защото много бързи стават колите. 180 км в час. Да бе, какво са тези 180 км в час? Ох, малей. Тук много бързо става, бе. 161 км. Добре, ето, така блъснах полицай. Сега трябва да се чуе едно разбиване. Ето, комбо 4 ми даде 400 и сега съм 1400. Това е много добре, защото като правиш толкова комбота, най-накрая тези пари отиват при тебе. Да, например, не ги губиш както в някои игри. Ще качвам такива видеа всеки понеделник от 8. Всеки понеделник от 8 ще качвам такива видеа. Какво пишеше там? Пишете в коментарите. Ето вижте, като гръмна кола ми даде $1000. Пишете в коментарите какво пишеше там долу. Ето сега аз съм направен така, че да съм като рампа отпред. Ето вижте. Ето вижте, малко съм зле така като карам. Ето, това е много добро ниво и ти дават пари, че си блъсна. Тук винаги минавам, за да се махна от полицейската, ама винаги така ми става. Аз ще качвам такива видеа, игри, ще строя лего, ще ходя скоро в Монако и ще снимам, разбира се, на живо ще го пратя, когато се прибера. И това и като отиваме до други държави ще снимам и като се прибирам ще ги формирам тези видеа и ще става много готино. Моля, искам да стигнем 10 000 харесвания от това видео. Моля ви. Просто искам да спечеля сребърния бутон. Само от това от 5 годишен си го мисля. Моля ви. Ударете да ударим 10 000 и да отпразнуваме заедно. Да ударим 10 000 и после целта ще ни е 1 милион, но тя по-бавно може да стане, защото това е много. Да. Ако удари това 10 000, мога да направя напитка специално за вас. $67 000. Добре, вдигнах 153 км, това не е нормално. Ако си вдигнал 153 км, най-много колата ти да ти гръмне или просто да се блъснеш в някой и да умреш. Да, това е нещо 0 IQ. Добре, то пиян ли е? Какво да разбирам? Добре, ето сега ми даде, не знам колко $, всъщност дават, но съм вдигнал 123, защото съм ударих в тази тъпа преграда. Добре. Пак ли това, бе? То пък едно след друго, то само има такива. Добре, издържал съм
в играта 4 часа, 33 минути и няколко секунди, защото тези секунди са като някаква Формула 1. Ако стигнем 100 000 абоната, както казах от това видео, ще ви направя специална напитка за вас. Пишете какви вкусове искат да има. Като ще се местим скоро и мога да си направя геймърска стая. Това сега я делим с брат ми. Много тъпо е и тъпичко става. Добре, вече хора издържах 5 часа. Дръжте пръсти, за да издържа още повече. Стискайте палци, да какво дръжте пръсти. Но... Целта ни е да не ни хванат в арест. Това ни е целта. Иначе ние просто губиме играта, да. Може да отваряме яйца. Съжалявам, че не съм снимал, ама почти съм събрал колекцията Майнкрафт. Ако я знаете, мога да ви пратя снимки. Почти я имам. Ако имате повторка градблок, много ще е хубаво да си разменяме. Пишете ми. И напишете долу в коментарите, разбира се, как да се казва канала. Дайте името и аз ще... Влади какво си, това пишете. Такъв да е нещо канала. Влади или какво си. Добре, хора, стигнали сме 170 км и ни гонят вече полицейски пикапи. Да. Добре, пак само минавам през тези прегради. Аз не знам, аз съм някакъв луд шофьор. Само карам като бесен. И се удрям в тази ограда. И блъскам колите. И печеля пари за това. И блъскам патрулките. И ми дадо, кога стигнах 20 300, бе. Добре, хора, влезнал съм в насрещното. Това кой нормален човек ще го направи? Мисля, че в понеделник вечерта в 8 ще качвам по 2 видеа, може би. Сега това като свърши, сега може би ще почвам второто, пак ще намеря някоя игра. Пробвах се някакви видеа на една игра Open Front, обаче хич не си заслужава тази игра, не става за нищо. Вярвайте ми, ако я намерите, не я пробвайте. Ужасна е. Има много по-хубави получителни игри, като Solar System. Игри за шах. Но по-добре не играйте шах на видео, защото ви разваля очите. По-добре играйте шах, но с някой от семейството. Кажете на мама и тата: мамо, купи ми шах, и тя ако кажат окей, това ще е много добро за вас, защото мисленето ще ви се много добре ще започне да върви, ще мислим много добре и ще станете много по-умни, отколкото по-логически ще мислите. Това ми е целта, ви кажа. По-логически ще го мисля, ще го кажа. Добре, виждате отзад какво става. Мацаница от смотър. Издържахме 8 часа. 9 даже мисля, че ще става. И минахме през 30 000 прегради. Добре, вече станаха 9 хора. Издържахме 9 часа. Вау. Браво на нас. Точно като стане 10, искам да удариме 10 000 лайка. Не ме интересува.
Кажете на приятелите си, че препоръчвам ви да кажете. Ще качвам и поучителни игри. Игри за мозъка. Разбира се, няма да качвам кратки видеа, защото това много разваля мозъка. Хора, кога стигнахме 30 500? Добре, хора, издържаме. Добре, браво. 9 часа и 45. Целта ни е да не намаляваме скоростта. И тези полицаи, дето не спазват и те много правилата, да ги трепеме. Извинявайте, че тук ми се размести камерата. Да, те там просто отзад се чуват. И те се просто млачат отзад, оставете ги. Както го знаете, аз започнах да ставам геймър от Криската. От него се впечатлих. Много добър, много хубави видеа има, много хубава напитка има и много хубав мърч има. Заслужава си да го видите. Ако сте го гледали, пишете долу в коментарите. Значи аз ви казвам 1000 неща да ги пишете в коментарите и да се абонирате, ама не знам кой ще ги направи тези неща. Добре, хора, ударихме 10 и искам да направите 10 000 лайка точно сега. Маля, те отпред не са много нормални. Оп. Мога да качвам. Ако ви харесва това видео, разбира се, пишете вдолу коментарите дали ви е харесало. Ето, тия полицейски бусове. Малко ще да почне ареста. Добре, хора, стигнахме 11 часа за играта. Не! Какво стана? Хора, както виждате, какво стана? Те сега се разбиват мене. Това беше, хора, видеото за днеска. Благодаря ви, че гледате. Пишете всички долу в коментарите неща, които съм ви казал и довиждане.